Кои са Минимале? Нашата фирма е вдъхновена от любовта към детайла и съвършенството. Вече 4 години ние създаваме интериорни решения, които превръщат празните пространства в домове с характер и бизнес среди с престиж. Реализирали сме десетки проекти, както в България, така и в чужбина, от уютни апартаменти и стилни къщи до мащабни обществени интериори. Всеки наш проект е изграден върху 3 основни ценности – професионализъм, качество и доверие. Работим с прецизност и бързина, като никога не правим компромис в изработката и материалите. Нашият екип вярва, че интериор е отражение на личността и начинът на живот. За това влагаме грижа и внимание в всеки един детайл. Създавайки модерен дизайн, функционалност и майсторска изработка, ние създаваме мебели, които не просто служат, а вдъхновяват. Доверете ни се и превърнете идеята си в реалност. Силна, устойчива и създадена смисъл за вас. Minimale.bg. Очакваме вашето запитване.